Здравейте, приятели! Вие сте с Forex Mania. За вас съм заредил бившата менторска сметка. Тя се жива и здрава, както знаете. Причината да го направя това е, защото всъщност същите позиции, които имаме тук, имаме и по доверителните сметки за съвместната търговия. Тоест тази част от доверителните сметки, където съвместно взимаме решението, аз и Димо. В момента тук имаме продадени евро-долар и долар-иена, както виждате. Евродор, каква е идеята? Този триъгълник, който приказваме от доста време, има малък шанс той да е приключил. Стопа е съвсем малък, таргетът е огромен, затова решихме да пробваме с минималното количество. Дали тази идея ще се получи. Триъгълника се броди така, А, Б, С, Д. И сега вече имам и евентуална Е вълна. Проблемът в това броене е, че Д и Е са много малки по мащаб. Т.е. много по-вероятно е това просто да си е цялата трета вълна, не отделни вълни, а цялата трета вълна и тепърво да се развива още този триъгълник. Но сме виждали много пъти, когато пазара така развива си доста време триъгълник и накрая просто претупва последните две вълни, особено най-последната е вълна. Така че решихме да го пробваме, така или иначе стопът е съвсем малък. Става въпрос за стоп сложен на точната стойност е 1.1380. А таргета е много голям, т.е. с 1.04 и надолу. Така че това търгуваме тук. Съвсем скоро ще се проличи дали е било правилно или не. Долар-иена, нещата се развиха там по-добре. Имам предвид според очакванията ни. Всичко тук на първо време мина перфектно и може да се каже, че нали сега е добре, защото на тази позиция вече не може да загубим. Въпросът е колко печалба ще вземем. Тук този триъгълник, който приказахме много време в нашите видеа Forex Mania, се проби надолу според очакванията ни. Това, което малко затрудни нещата, беше ето тук този ръст. Той беше породен от слухове, че Централната банка на Япония ще направи пак нова интервенция. Хората се пооплашиха и така, макар че на практика нямаше никаква интервенция, цената успя да поскъпне над 100 пипса за нула време. И то след като беше достигнат минималния таргет на този модел. Така че поради тази волатилност не сме успели да си вземем печалбата на време, пък и целта беше по-надолу, с около 40-50 пипса под нивото, до което нали, сплъвиха тези слухове. Така че какво сме направили сега? Ами ние гледаме структурата на това движение. Триъгълника свършва тук, където и сме продали и имаме евентуално първа, втора, трета, четвърта вълна и пета надолу, при която вече ще излезем един завършен импулс и ние вече нямаме работа на пазара. Това е идеята, макар че сега четвърта вълна за пореден път, забелязали сте, че навсякъде виждаме триъгълници, за пореден път може би тук има един триъгълник, който пак още малко му трябва да се развие, няма ги всичките пет вълни. Така че може би в началото на другата седмица, ако сме прави, ще затворим тук при ново дъно. Ако пък не сме прави, ето тук ни е стоп е преместен на в случай около 100 долара плюс, но въпросът е, че в пипсове е по-добре да се говори. Преместен на около 120 пипса плюс, там където вълна 4 и вълна 2 се засичат. Според нашата теория това не трябва да става, ако имаме импулс, а след триъгълник трябва да имаме импулс или в частен случай ендинг диагонал, но импулс е много по-вероятно. Така че това търгуваме в момента. Други идеи, канадски иена по моите доверителни сметки съм пуснал, всъщност извинявам се за личната ми сметка, за доверителните все още не съм. Съм пуснал къса позиция. Защо? Защото за пореден път, каква изненада, търгуваме триъгълник тук, поне лично аз, Димо се въздържа от тази валутна двойка. Идеята е А, Б, С, сега те първа да има Д и Е вълна. Като увереност, че тук имаме триъгълник, ми дава рязката първа вълна и това, че ако имаме А, Б, С корекция, С-то трябва да е или ендинг или импулс, определено това не е импулс. И на ендинг те прилича, т.е. много повече прилича на вълна от триъгълник. И понеже стопа е съвсем малък, аз съм продал ето тук на това връхче, т.е. с лимит ордер, за момент изглежда, че входа е супер, ще видим за бъдеще дали няма да ми се зашлеби стопа. С 80 пипса стоп може да се фанат и ни 4,5 фигури, много добро съотношение, така че съм решил да пробвам това за личните си сметки и за някои фирмени. И друга идея, евро-австралийски, тук Димо пък търгува. Един триъгълник, който може да се окаже както за надолу, така и за нагоре. Защо? Защото имаме много рязка първа вълна. Може би А, Б, С, Д,
сега да е приключил този тренировки или първа е вълна да се развива сама по себе си в триъгълниче и това е възможно, както стана при Долариена между другото. Ето това циклене тук. Беше точно вълна е в триъгълниче. Също може да стане и тук при Евроавстралийски. Друг вариант, който изобщо не е за изключване, между другото на мен ми се струва по-вероятен, е да имаме А вълна, много рязка, някакъв зигзаг, може би, Б в триъгълник и още едно връщче да видим тук като С. Тоест този триъгълник да се брои така от тук. А, Б, С, Д, Е. Тоест сега да приключва, предвид, че сме петък едва ли, ще видим някакво страхотно движение, но началото на друга седмица, лека по лека, цената да ходи към 1.51, може би дори 1.52, преди евентуално нов спад. И с това горе-долу покрихме нещата, които ние търгуваме. Доста интересна седмица беше. Много сериозни движения имаше наистина. Надявам се вие да сте успели да хванете така добра част от тях. Никога човек не може да хване всичко. И ще се видим отново с нови анализи и коментари следващата седмица. Успех от мен!